Здравейте, Елиазар Хараш. Радвам се, че ще споделите пред нашите зрители слова първо за покоят. Да, първата тема е покоя. Втората е за жената душа, жената като мистерия. Преди да почна за покоя, ще кажа някои важни неща, защото така е темата. Любовта е най-силното изпратено лекарство. Най-дълбокото лекарство се излъчва от сърцето. Защото любовта е сърцевината на Бога. Изпращайки формула, ти изпращаш Бог. И това никога не трябва да се подценява. Любовта и словото променят и подобряват състава на лекарствата. Понеже любовта е най-проникващата сила и винаги така са го използвали в Египет. Любовта е оживотворител, спасител. Един казал на учителя: защо ме гледаш така? Учителя му казал, не знам, помниш тази случка. Аз още не съм ти погледнал. Ако ти погледна, ти ще бъдеш спасен завинаги. Тези, които е погледнал учителя, ги е изтръгнал от света и от сътворението. Те са вече в друг път. Ще го обясня, защото е тънък момент. Погледа на Бога в учителя е много могъщо и тихо действие и променя пътищата и съдбата. Той става много тихо. Хиляди проповеди не струват колкото един поглед на учителя. Един поглед те променя за хиляди години, но това е скрито нещо от света. Един поглед само и твоите минали прераждания се видоизменят. Случило се велико изцеление, ако можеш да го видиш. Ще го обясня като... Значи, Бог е скрит в есенцията на нещата. Поглед, дума, жест. И от тук може да тръгне и будизма, има много такива случки. Там слушали някакъв отстрани, чул една дума. Корен на промяна. Дошъл е часа му. Възприятието е голямо. Значи, есенцията е света на чистотата. А светът на покоя също е изцеление от света. И зато и сега ще говорим за покоя. Покой е много дълбоко изцеление от този свят, но той е окултна наука. Той не е спокойствие. И само велико отдадените го постигат. Покоят превъзхожда знанията, т.е. ума. И затова той е изцеление. Покоя познава същността, познава центъра на нещата. Покоя не е разбиране от този свят. Той е друго измерение. В него няма свят, нито време. Той е несътворен. И който го има, не е от този свят. Той не е то свят е характерно, знаеш, безпокойство. Ако нямаш, измисляш, ако така или се въобразяваш, обаче когато си отдаден, нали? Можем ли да кажем, че спокойствието до някъде е свързано с преодоляването на егото и ако е така, покоят с преодоляване на какво е свързан? Значи, покой е свързан, спокойствието е повече, с душата е свързан и когато душата е умиротворена, намерила някакъв свой път, своя цел, тя се успокоява. Покоя, предито и трябва да се извървява един много важен път на словото. Според учителя, словото е, което подобрява условията на живота. От него почва. И то трябва да извърви един път и се превръща в покой. Нали, чисто, владяно, с контрол. Нали. Покоя не е борба с недостатъците, както светците ни го постигат. Значи, те се борят, те искат да покажат на слабостите си, че са силни. Те са в двойственост. Значи, покоя се побеждава, се постига както и Бог, без борба. И борбата с слабостите не се постига с да ги победиш, а да влезеш в единство с Бога. И когато влезеш в единство с Бога, то всичко си и този усърден зикър, затова е много важен, защото той с лекота ще се превърне в един ден. Бог ще навлезе в тебе и тогава какви слабости. Можем ли да кажем, че доверието в Божия замисъл е ключът към покоя? Точно така, защото доверието е над вярата и над безверието. Доверието е вече нещо завършено, тотално. Между другото, сега сещам, че има суфи, които се разкайват за добродетели. Значи, за търпение, ще служат на Бога пак, но нещо липсва. И това е ниша степен на служение.
Висшата е да служиш с есенцията на любовта. И понеже някои суфи не са призвани още, където е висшето служение, служат с добродетели на ниско ниво и те зато и се разкаяват, защото Бог още не им е позволил да влязат в тази есенция, която е високо служение вече. Това е друга мярка, но и ти можеш да се обясни по много начини, ама не е сега в темата. Покой е виждащ, докато спокойствието е душевна светлина и уют. Докато покой е древно състояние, то е чист дух. То е сияние, нещо, което никога не губи себе си. Някакво спокойствието може да се размърда малко, но покоя. Докато живееш в ума, ти си винаги във вечната тревожност. Това е стария и тъмен свят, ума. Покой е изцелението от този тъмен свят. Покой е видял нещо от безкрая, нещо от древния. Човекът на покоя, значи пътя към древността е точно зато и ще говорим за жената после. Значи нито църкви се разбрали, даже каза учители и богове. Тя е вход към безкрая, към мистерията. Просто е нещо, което ще видиш после. Човекът на покой е станал чист дух. Той е видял, че няма разрушение. Той го е видял. Има само завръщане в древния Бог. Покой е узнал, че ние сме всякога в него. При каквито и условия да си. Нали? Покой е преживял нещо от тази неговата незнайност. Той не търси да го познай. Защото го познай, може да го изгуби. То няма как да го познаеш поначало. Други път ще говорим за стремежа. Значи Лао Цзе казва, че истинският стремеж никога не постига целта си. Той постига дао, нещо по-дълбоко. Той превъзхожда целите. Бог и дао, той постига незнайното и обновяване за винаги. Нещо, което е над... Покоя е узнал, че неговата незнайност е неизмерима любов. Човекът на покоя няма гняв. Неговата любов и мъдрост са го разтопили. Самия древен е безкраен покой, но ние сме се отклонили. Заболяли сме с сътворение. Сещам се първия прастарец. Каза, сътворените неща, същества са загубили нещо, най-важното нещо. Сътворените са загубили нищото. Загубили са своята изначалност, своята цялост, за която е казано боговестие. Това е... Първо ще говорим след време, може би, за малко за първия прастарец. Покой е нашия древен свят, но ние трябва да се пресътворим постепенно. Покоят е покой, защото е видял нещо от безкрая. А когато си видял нещо от безкрая, оставаш без дъх, оставаш изумен завинаги. Първият прастарец казва, има три велики гласа. Тихия глас, древния глас, абсолютния глас. Тихия глас те води към безкрая, древния глас те води към мистерията, а абсолютния глас те води към прамистерията, към ядрото на абсолюта. Да се върна на покоя. Покоя е видял, той е зърнал частица от изумителното прасъщество. Няма описание. Че който търси познаваем Бог е въобще на погрешен път. Покоя е видял, че всичко има предел, но древния няма. Даже на друго място прастарец казва, че в него, в прасъществото, няма даже и дълбини. Представяш се за какво говорим? Нали, атлантици го наричат последната дълбина, но той е и зад нея. И може да... Той просто е нещо, което няма мерки тук. В писанието се казва, той се е реял в безкрая като древен дух, но и това не го описва. Покоя е... Значи всички, които казват дълбоко, познах Бога, вече са на погрешен път. Нали, що... Там, колкото повече го познаваш, се увеличава неговата незнайност. Това е мерка, че вървиш правия път. Покой е съставен от всички древни същества, които са го видяли, зърнали са го и са разбрали, че прадревния няма нито начало и затова не може да бъде наречен първия даже. Защото той е върховно несъществуващ, неограничен. Защото е абсолют. Той надминава идеята Алфа и Омега, още първия. Той е самосъздал себе си и след себе си и Бог и всичко друго. Това е станало чрез свръхизлъчване. Ще говорим и за Тот, той обяснява много майсторски тези неща. А после той е станал свръхглъбен. Абсолютно невидим, върховно нищо и там никой не може да го открие. Сам той е повелил своето самосъздаване
И едно от имената негови, което е слязло надолу, между другото, това е най-силната формула в Библията. Аз съм този, който съм. Означава съм бездънен, непознаваем и така нататък. После ще кажа нещо за това име, защото води също до покоя и до безкрая. Най-дълбоката формула в Библията. Всички древни същества, които наистина го познават, казват за него, че е непознаваем. Това е мярка. И те придобиват нещо от този бездънен покой. Този древен Бог е отдалечен от всички неща и много близко до тях. Всички живеят в неговото сърце, но не го виждат, защото той е свръхослепителен. Дори и прасветлината е сянка пред него. Тя се води сияние, тя е дълбоко нещо. От нея е слязла, казват, от светлината и тъмнината. Той превъзхожда. Той е мистерия. Малко са съществата във Вселената, които са били докоснати от тази мистерия. Тези, които са докоснати, са уловили безкрая и бездънния покой и се подготвят за тази мистерия. И това им стига. Те са видяли, че пътя е несътворено роден. Покоя е изначално писание. Писание отвъд писанията, отвъд словото. Покоя е преди словото. В покоя няма религия, няма църква, няма ум и време, досещаш се, няма тамян, няма свещи. Тук храма е тишината. Покоя обича тишината. А тишината пък е Бог. Тоест, покоя се е завърнал в естествен храм. В началото е била тишината, нямало е храма. Това е изначалният храм. Покоя идва при нас от древния, от древната нероденост. Първият прастарец казва, покоя се ражда само в твоята нероденост, т.е. в своята изначалност. Покоя е твоя център. Това е свят, вселена, звезди, всичко това е периферия. Примерно, погледни покоя на Буда. Това е същество от центъра. Той живее в центъра, в храма. Ако се сещаш някакъв учен, отишъл да спори с Буда, като видял то спокой. Какво богословие, каква ученост. Ти си далече. Нали? Аз съм този, който съм. Нещо по този въпрос. Това е името на древния Бог. Не че е име. То няма име. Това име е водач към покоя и мистерията. Ще дойде ден, когато древния ще се изрече и като аз съм. Както е станало с Тод, с Алхалач и така нататък. Аз съм истината. Аз съм води до велико осъзнаване, че ти не си. Че ти не си нито от този свят, нито от отвъдния, нито от живота, нито от смъртта, нито от вселената. Ти си нещо от мистерията. И той аз съм означава точно за достойните. То нещо подобно казва и учителя. Да. Това име е име от дълбините и това е символ на древния свят. Това име не е нещо, не общува с нищо повърхностно. Никаква тревога не може да попадне в аз съм. В този дълбинен покой, който е част от мистерията. Това е нещо по-дълбоко от блаженството. Ще обясня. Когато Бог се яви в твоя живот, ти ще преживееш дълбока неизразимост. Покоя, блаженството, еликсира на живота. В тези неща няма религия, няма вярвания, няма наука и философия, никакъв ум, никакви умствени процеси и фантазии. Всички умствени процеси тук умират, приключват. Тази неизразимост и ангелите не я познават, защото това е отвъд светлината. Те са светлината, аз съм ти обяснял. Те не са създадени от същността. Човек може да постигне същността. Бог никога не е бил религия и наука или философия. Бог е бездънност, любов, покой, наситеност, блаженство на по-ниско ниво, изначална пълнота, изобилност и това е прасъстоянието. Покоя е царство отвъд словото и то е безмълвие, родено преди словото. То е нашата същност, която сме изгубили. Покоя е мъдрост, а не знание. То е древно убежище, чисто завръщане в сърцевината на нищото и в целостта. Това е за първата тема.